Здравейте! Един от най-важните обществени въпроси напоследък е защо не се вакцинираме. На този въпрос ще се опитам да дам отговор през призмата на стопанската история, която на пръв поглед не е най-добрият инструмент за отговор на въпроси, свързани с вакцинацията, но първия поглед, интуицията на първия поглед всъщност не е вярна, защото историята винаги е с нас, дори когато ние я познаваме, дори когато си мислим, че нещата този път са различни. Ще разкажа една съвсем кратичка история, свързана с паричното минало на България. Не защото парите са всичко, а защото в паричното минало се отразяват важни културни специфики на общността. На нашата общност, българската. Та, непосредствено след освобождението, преди създаването на първото българско правителство, е основана Българската народна банка. В началото тя е търговска банка, т.е. тя не може да печата пари. През 1883 година обаче Народното събрание приема един устав на БНБ, с който на банката се дава право да печата пари, а, да печата банкноти. Тъй като хората тогава нямат много голямо доверие в банкнотите, а банката е задължена свободно да обменя банкнотите в злато. Тоест, банкнотите всъщност са заместител на златните монети. Държавата обещава на хората, че банкнотите, хартиените пари също са заместител на златото. През 1885 година е гласуван закон, нов закон и устав на БНБ, с който отново на БНБ се дава право да печата банкноти и БНБ е задължена всички банкноти да се обменят свободно в злато, а без да се търси обяснение, без да, се, да има ограничения и така нататък. А в следващите години БНБ издава печата определено количество банкноти, към тях няма голямо доверие, но въпреки всичко всички банкноти свободно се обменят в златни монети. Тоест, държавата два пъти е обещала и хората относително а, вярват на това нейно обещание. В края на 19 век обаче България изпада в криза финансова и економическа. От една страна намаляват приходите в държавната хазна, трудно се обслужват външните дългове, намаляват реколтите и така нататък, и така нататък. Заплатите на чиновниците не се изплащат. Тежка финансова и економическа криза. В условието на тази финансова и економическа криза през ноември 1899 г. в Народното събрание е внесено едно законопроектче, както се изразява тогавашния финансов министр. И с това законопроектче, след скандал, пореден в Народното събрание, се отменя свободната обменяемост на банкноти, на книжни пари, в златни монети. Опозицията протестира, наистина има скандали, но законопроектчето става закон. Обещала е държавата в началото това да бъде временно, оказва се само за една година, оказва се, че срока е доста по-дълъг. Това е накратко историята. Каква е връзката с основния ни въпрос? Защо не се вакцинираме? Връзката е простичка. Държавата обеща през 1885 нещо и това обещание изтрая само 14 години. 1899 това обещание просто беше забравено, зарязано от Народното събрание. Отречено. Този малък разказ показва защо доверието в държавните институции е много ниско. Законопроектчето отдавна е забравено, но доверието в държавните институции продължава да бъде е ниско и е все още ниско. Тоест, недоверието е в основата на ниското ниво на вакцинация. Очевидно, ниското ниво на вакцинация има много дълбоки корени в историята и проблемите свързани с ниското ниво на вакцинация едва ли ще се решат а бързо, лесно, с магическа пръска, пръчка или просто с штракане на пръсти, корените са дълбоко в историята, трудно се променят, за съжаление. Благодаря за вниманието.